ти задам само... Чакай бе, само за... Чакай бе! Мъчиш няма да ти стане. Бе, само спиш... Аз искам да говоря с теб, наистина. Не те харесвам. Нека да кажа, ти си пича, който печели една от нашите тениски. Участва в играта във Facebook, спечели, тъй като даде много предложения. Дай, кажи няколко. Едното беше да се напише фиш на полицейска кола или на полицай, да се махне едната вежда, да се запали вестник на случайен четящ. Какво ще кажеш да ти бладисаме косата? Айде, добре. Пари ще искаш? Веднага! Веднага! Ще си от друго лад. За 20 лева, примерно. Айде, добре. Обаче няма го направиш. Ще го направя. Айде. Бате, ти изглеждаш! Феноменално! Ти участва в Анабас и спечели своя бас. Честито, поздравявам те! 20 кинта си 20 кинта, 10 си твой, така че да си качиш с кеф. Айде. И на всичкото отгоре печелиш и тениската, която ти бяхме обещали. Здравейте, любени млади хора, как сте? Много добре изглеждате, много си подхождате. Разкрепостени ли сте по принцип? По принцип. Ми зависи от ситуацията. Добре, примерно ако ви покажа едно розово дилдо. Използвали ли сте секс играчки в... Не. Сте използвали секс играчки? Не. Трябва да опитате. Супер. Добре. Брат, айде да не карам дамата, ама какво ще кажеш да го налапаш това дилдо и аз да ти дам дори пари за това. Понеже сте били яки и ме помолиха поне да се целунете пред камерата или нещо такова. Навити ли сте? Брат, ти си изключително отворен човек, много готин, много лъчезарен, много псуваш, много мислиш. Да ти смуча тениската само. Истина ли? Така, да. Мога да стана за тебе близалка веднага. Псувам, това ли каза? Да. Никога не съм псувал. Моля, а като играеш баскетбол? Тогава само да. Брат, имам за тебе едно предизвикателство. Ти нямаш коса. Не, брадата. Да ти бладисме брадата. Розова. Понеже ми похвали тениската. А на бас, че няма го направиш за 20 лева. Какво? Не, пари не ми трябват. Аз ако правих нещата за пари... Без пари да го направим. Така за фъна. Да не ми се разчленят да станат тройни космите и да стане тук... Някой от вас не му каза сега. Не, нищо няма да ти стане. Искаш да ми бладиш брадата? Да. Ми добре, блади си ми брадата. За без пари. На бас, че няма го направиш без пари. Те хората ще се научат всичко за пари да правят. Аз това не мога да разбера. Това е много несериозно. И после иска да усета тръпка от живота ми. Ти трябва да се научиш първо да правиш нещата без пари. Парите идват след това. Човече, изглеждаш много по-добре дори от преди. Сега искам да те помоля да направиш нещо. Там има ни улични музиканти, 20 лева да им ги пуснете в кофата. Имаме ли сделка? Имаме сделка. Ти участва в Анабас, печели своя бас. Ево ти правя. Жив и здрав, да. Айде, батко, чао. Здравейте. Имаме една специална оферта. One time, once in a lifetime. Демек веднъж в живота. Анабас, че никой от вас не смее да налапа 3 варени яйца. Наведнъж? Наведнъж, да. Аз би го направил. Би го направил? Естествено. Колко пари? Пак се почва колко пари. Брат, за 10 кинта, какво ще кажеш? 10 кинта. Поне 20. Дали трябва после 15? 15 по-добре, ама... 15, брат, с 15 кинта, този е за фън. Ама трябва да успееш да ги напъхаш в устата си. Смисъл, не да пробваш. Добре, бе, ще ги напъхам. А на вас за 15 кинта ще няма го направиш. Да. Айде, да видим. Супер. Ето сега ще ги обелиме даже. Братле, 3 варени яйца, 15 лева, стоят на кантар. Айде да видим дали ти е наистина толкова голямо устата. Едно по едно. Давай. Давай. О, брат, никакъв шанс. Добре, едно яйце е вътре! Едно яйце, окоръжете го малко! Ти приятели сте му вие! Точно така! Две яйца! Не, няма да успееш. Не, абсурд! Не! Добре, сега ще успееш и да ги сдъвчеш. Машина, окоръжете го малко! Това момче се бори с 3 яйца! Това момче се бори с 3 яйца! Опа! Чакай да отида малко по-настрани. Ти го изяде, бе! Ти ги изяде! Не мога! Ето това е истински шампион! 3 цели варени яйца, напъхани едновременно в устата. Понеже ти се оказа, че си много голям пич, печелиш още 5 лева отгоре. 20 кинта за този шампион! Нека да ви чуя!
телевизия ще ми даваш? Не знам дали разбра. Човек спечели своето предизвикателство. Така, благодаря. И той спечели 20 лева, но не ги пожела, а ни помоли да ги дадем на теб. Така че те са от него, Монти от Айскрим. Моля. Жив и здрав да си. И той, и ти. Чао. Bye.